Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Криско и това е следващия епизод с поредицата ни Басан Тикура. Това е едно от... Това е втори епизод на новата ни поредица с първото клипче с телефона. Тя ще се казва... Не съм приготвил няколко въпроса за вас, що сте байдаци. Значи, въпросите са ми. Да продължаем да снимам на компютър на Need for Speed Most Wanted. Да почвам ли нови поредици? Да почвам ли поредица на Need for Speed Dirt направо? Не нови поредици. Да скачвам ли скоро до още един нов клип с телефона? И искате ли да правя още клипчета с телефона? Искам да ми отговорите, моля. Айде, кабелната ми замина. А, върна се. Исках да ми кажете, дали сте съгласни, да правя още клипчета на Most Wanted или да спирам поредицата, защо сте майнаци? И да почвам направо на Дърън. Само това искам да им кажете. И... Какво правим се? Мички два кура. Така му толи. И ми се държи тяло. Окей, това се телефона. Тогава исках да ми кажете, става ли да продължавам да снимам Most Wanted? Или да почвам направо на Дърън, да я прескачвам с поредица, все едно не съм е снимал. Въпреки че има към 15-20 епизода. Дори вече не знам колко са. И надявам се това да бъде за нещо клипче. Надявам се да ви хареса, абонирайте, дайте положителен вот този клип и чао!